Кораима Торес. Освалдо Риос. И Хенри Сото в серийния филм Касандра. По идея на Делия Фиайо. Участват още Рул Хикис, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Мирич, Карлос Ареаса, Илена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Есколано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело. 28-ми епизод. Устните ми не са девствени. Той ги целуна. Прегърна ме, притисна ме до себе си, погали ме. Вече знаеш. Ако искаш, убий ме. Реших, че никога няма да се осмелиш да го кажеш. Реших, че няма да посмееш да го признаеш. Ти си знаел? Знаех, че има друг мъж. Че е мой съперник. Познавам го. Говорих с него. Кога, Чар? Кога? Кога беше това? Когато взех бележката, която ти беше изпратил. Отидох в планината. Не знаех къде точно се срещате. Обикалях като луд и накрая го видях. Слизаше по пътя. Скочих и го пресрещнах. Твоят господин. Този страхливец. Предизвиках го на дуел, но той каза, че не иска. Че не иска да излага живота си на опасност. Ти си имал нож, имал си предимство. Хвърлих ножа си, за да се бием с голи ръце. По-мъжки, но той пак отказа. Той е различен. Той мисли и разсъждава. Умее да се владее. Не е импулсивен циганин. Лъкни! Не обиждаш само мен, а расата ни. Забрави ли коя си? Не знам. Не знам какво ми става, Рандо. Не знам какво става в душата ми. Не знам какво става в мен. Но понякога чувствам, че не принадлежа на този свят, че не съм циганка. Какво му е, докторе? Отпаднал е. Сърдечният му ритъм е слаб. Казвате, че не иска да се храни.
Не е ял от седмица. В началото хапваше по-малко, после започна да отказва. Не разбирам. Няма признаци да е болен. Прегледах го добре. Нищо не обяснява тази отпадналост и нежеланието му да се храни. Ще взема проби и ще ги занеса в лабораторията. Може да е някакъв вирус? Не знам. Трябва да проверим всичко. Докторе, ние мислим, че страда, защото стопанката му е няма. Така ли? Да, докторе, тя го гледа от малък. Хранеше го с биберон. Играеше си с него, като с дете. И животинчето беше привързано към нея. Никой не можеше да го доближи, освен Касандра. Тогава явно става дума за това. Животните са много чувствителни и страдат много, когато стопаните им ги няма. Ти си Роми. Майка ти беше циганка. Отгледана си сред нас. Караваната е твоят дом. Научи се да вървиш по чатрата на цирка. Скиташе по пътищата от място на място. Това е твоят живот. Това е твоят живот, циганко. Не, Рандо, не. Винаги съм искала нещо друго, друг живот. Тогава ще бъдеш прокълната от закона на братята и нещастието. Нещастието ще те застигне. Ще бъда нещастна и с теб, защото не те обичам. Не те обичам. Ще ме обикнеш дори да не искаш. Ще ме обикнеш. Аз ще те науча да ме обичаш. Ще те науча. Би трябвало да те отблъсна, защото устните ти не са вече чисти. Но моите целувки ще изтрият следите от целувките на другия. Не, Чарне. Непрекъснато. Непрекъснато ме отблъскваше. Отблъскваше ласките ми. Спазваше стриктно традицията, че една циганка не може да бъде целувана до деня на сватбата си. Но за кого важеше всичко това? За мен. Междувременно си се срещала с друг мъж и си му позволявала да те целува. Не, Джара, не. Ти не разбираш. За него... Аз не бях Руми. Бях обикновено момиче, затова стана така. Чар, разбери. Щом го е направил, ще го направя и аз. Не, Чар. Не. Не е нужно да спазвам традицията. Не е нужно да потискам чувствата си. Не, Чар. Не. Касандра, ще опиташ целувките ми. За да можеш да направиш сравнение. Не вярвам, че той те е целувал така. Не вярвам, че те обича повече от мен. По-добре да разбереш какво е циганска любов. Защото ще живееш с нея до края на дните си. Докторе, нима животното има душа? Има чувства. Това исках да кажа. Виждате, че страда за обичта на момичето. За ръката, която го е хранила. Разбира се, храната е същата, но му липсва обичта и нежността на стопанката му. Не иска да живее без нея. Какво можем да направим тогава? Кажете, без значение колко ще струва. Какво можем да направим? Да, докторе, не можем да оставим Салвадор да умре. Не само защото ще страдаме, а и заради Касандра. Трябва да направим всичко, което е възможно. Съжалявам, но не може да се направи много. Мога да му сложа система, но едва ли ще я търпи? Когато едно животно поиска да умре, нищо не може да го спре. Знам това от опит. Защо не се обадите на момичето да дойде? Присъствието й ще бъде най-доброто лекарство. Не знаем къде е, докторе. Де да можехме да я открием? Бедният Салвадор. Ще умре от мъка.
Вече знае. И сега какво? Какво ще направи Рандо с мен? Какво ще направи? Какво си казала на чар, глупачке? Какво си му казала? Истината, бабо. Да не си си загубила ума. Не разбираш ли, че живота ти е в ръцете му? Той няма да ме нарани. Полудял е от гняв, от болка и от ревност. Достатъчно е ножът му да се отклони на милиметър, за да... Не искам и да си го помислям, Дори. Няма да го направи. Прекалено си уверена. Бабо, дори и да се случи, какво е това? Касандра. Касандра, как може да говориш така? Толкова малко ли държиш на живота си? Бабо, какъв смисъл има да живееш, ако нямаш любов? Аз нямам. Затова не се боя от ножовете на Рандо. Дами и господа, цирк Орландо има удоволствието да ви представи един мъж, който уме отлично да хвърля ножове. Мой ред е, бабо. Обявиха номера. Почакай. Почакай.
Нека късметът е с теб. Молим публиката за пълна тишина, за да могат артистите да се концентрират за този опасен и рискован номер. Нека великият уз тебе да я пази. Слонът умира, господин Игнасио. Разболял се, защото страда за нея. Така казва ветеринаря. Нима? Тогава сигурно ще се опитат да я намерят. Няма как да го направят. Не знаят къде може да е. Да. Това значи, че все още нямат вести от нея. Не знаят нищо. Палячото е отчаян. Казва, че ако я намерят, животното може да оцелее. Но не. Сигурно ще умре, защото няма и следа от циганката. Това е много интересно, Матиас. Много интересно. Какво правеше в обора с цигулката? Свирих на Салвадор. Ти си луд. От кога започна да свириш на слоновете? Животинчето е болно от мъка. Умира, защото страда за стопанката си. Не само той. Всички. Откакто замина, циркът сякаш е в траур. Така е, Ярица, така е. Липсват ни нежността, радостта и... Циркът не е същият без Касандра. Значи и ти също страдаш. Нима ще се разболееш като Салвадор. Виж кога ще дойде ветеринарият, за да ти даде лекарство. Ветеринарият няма да дойде повече. Салвадор умира. Обичаш да ходиш в цирка, нали? Да, господине. Винаги си обичал цирка, доколкото съм чувал. Откъде знаете? От мама. Мисля, че веднъж спомена нещо за това. Защо ми давате тези пари, господине? Вземи ги. Не съм ти дал коледен подарък, така че ги приеми. Между другото, ако научиш нещо, трябва да ме уведомиш. Разбрали? За какво? За цирка, за цирка. Не ти ли се струва любопитна тази история с болестта на слона? Мисля, че онези хора ще се опитат да намерят циганката, за да спасят животното. Не, няма да имат време, господине. Той е много зле. Едва ли ще оцелее до утре. Много добре. Тогава ме уведоми, когато умре. Да. Благодаря ти. Сякаш не знам за връзката ти с циганката. Но защо се интересува толкова дали ще се появи или не? Дали иска да се върне? Ако е така, защо не я търси? Здравей. Здравей. Има ли писмо от мама? Не, само сметки и фактури. Да. Сигурно прекарват добре, защото не са се обаждали от дни. Сигурно.
Искам да знам кога се връщат. Така ли? Защо? Смяташ да отидеш да видиш какво става с бизнеса? Не, причините са други. Смятам да поискам ръката на годеницата си. Какво? Да. Истина ли е това или се шегуваш? Не, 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 сериозно е, напълно сериозно. Все някога трябваше да се вразумя, нали? Значи си се влюбил. Коя е тя? Дъщерята на господин Кастро. Президентът на банката? Именно. Освен мен, той е най-важният мъж в града Хема. Не го забравяй. Девойката е много красива, елегантна, изискана. Мисля, че е идеална за мен и искам да се оженя час по-скоро. Видях го да лежи на сламата в обора и реших, че музиката ми може да го ободри. Взех цигулката и свирих дълго за него. И свирих всички мелодии, които е слушал заедно с Касандра на паради и тържества. За миг видях, че нещо светна в угасналите му очи. Повдигна глава, огледа се наоколо, сякаш търсеше някого, после пак я наведе надолу. Реших, че ще умря още в този миг и престанах да свиря. Защото очите ми се напълниха със сълзи. Не те ли е срам да кажеш, че си плакал като жена? Ай, не става дума за човека, за животно. Той заслужава състрадание, Ярица. В сърцето му има повече любов, отколкото в сърцата на много хора. Ако говориш за мен, грешиш. Моето сърце беше пълно с любов към Чар. Но той не ми отвърна. Замина далеч. Отведе я. Може би вече я е направил своя съпруга. Сигурно. Проклета да е! Проклета! Нека тялото и никога не намери покой. Стига! Не проклина и тя няма вина, че е обичана от всички. Защо не замина с другия? Онзи мъж я обичаше. И тя беше влюбена в него. Защо не избяга с него и не остави Рандо на мен? Може би той е единственият, който не я обича истински. Какво ще завари Ерминия, когато се върне? Макар, че не знам дали имаш одобрението й. Мислиш, че ще бъде против? Безмерната й любов към теб я превръща в егоистка. За някои неща, Хема, за някои неща. Мама много добре знае, че един ден аз ще се оженя. Единственото, което винаги искала, е да бъда разумен, да внимавам, да направя добър избор. Не може да се оплаче, защото ще има прекрасна снаха. Невероятна. Щом си толкова сигурен, че няма да се противопостави, трябва да го отпразнуваме. Снощи излязох с приятели и организирахме едно доста интересно ергенско парти. Безсрамник. Но кога реши да поискаш ръката на момичето? Мисля го доста време, но исках да се порадвам на свободата си. Знаеш, че след като се оженя, ще бъде трудно да флиртувам както преди. Разбира се, разбира се. Семейният живот е много по-различен от ергенския. Ще трябва да бъдеш сериозен и верен на съпругата си. Е, не чак толкова, Хема. Винаги ще има време за някоя авантюра. Игнасио, щом говориш така, значи не си влюбен в момичето. Не бъди глупава, Хема. Аз съм модерен мъж и съм свикнал много с моите развлечения, за да се откажа от тях. Няма да стане. Горкото, момиче. Знаеш ли,
Годеницата ти е много интересна жена. Виждала съм я във вестниците, в списанията. Не я ли познаваш лично? Не, знаеш, че не излизам много. Щом мама се върне, ще я доведа и ще ви запозная. Освен това, трябва да организираме коктейл, прием, на който да обявим официално годежа си, нали? Да, разбира се. Ерминия ще остане много изненадана. Извинете, кафето ви, госпожица Хема. Да, благодаря, Русаура. А на Игнасио? Баща ми ми каза, че той е пил в кухнята, но ако желая още едно... Не, благодаря. Благодаря, Русаура. Игнасио, ще чакаш ли майка ти да се върне или ще й го кажеш по телефона? Не, ще чакам да се върне. Точно за това те попитах, дали знаеш кога се връщат. Извинете, за госпожа Арминия ли говорите? Да. Снощи и говорих с нея, защото тя ме помоли да се грижа за всичко в къщата и да я информирам. Каза, че най-много след 3-4 дни ще бъдат тук. 3-4 дни. Благодаря, Русаура. Русаура, поздрави господина. Ще се жени. Какво? Да, смята да поиска ръката на едно момиче. Простете. Колко си несръчна. Какво стана? Простете. Изпръска панталона ми с кафе. Извинете ме, аз... Защо не внимаваш? Луда ли си, Русаура? Но нищо не е станало, извинете. Не знам как изтървах под носа. Под дяволите. Стига, стига. Няма значение. Стани. В каната имаше съвсем малко кафе. Простете. Нормално е при изненадата, която получи. Трудно е да се повярва. Игнасио... Женен. Представете си. Какво чух? Вярно ли? Горе-долу, да, така е. Сериозно? За коя? Колко си любопитна. Не, шегувам се. От една страна, бъдещата ти жена има късмет, защото ще се омъжи за най-желания ерген в околността. Но от друга страна, я съжалявам, горкичката. Коя е тя? Коя е? Онова интересно момиче, дъщерята на президента на банката. Трябваше да предположа. Тя е доста надута, но е красива. Кога е сватбата? Още не знам. Ще чакам мама да се върне, за да го обявим официално. Разбира се, с такова важно семейство трябва да спазиш всички подробности. Ама ти си много потаен. Така трябваше. Имах планове и трябваше да се възползвам от тях. Поздравявам те. Представям си какво ще бъде сватбеното тържество. Дано леля да ми донесе някоя хубава рокля от Европа, от известна фирма, за да бъда най-хубавата и най-елегантната. Защо мирише на кафе? Да, Русаура, разля една чаша, в която имаше малко кафе. Колко е тъпа и несръчна тази жена. Чебелите, за Бога, не говори така за нея. Тя много те обича. И какво? Тя е слугиня. Годежът ви дълъг ли ще бъде или ще се ожените веднага? Да, веднага. Познаваме се достатъчно, излизаме отдавна, а и близките ще приемат с радост нашия брак. Харесват ме. Супер. За щастие, нищо няма да попречи на плановете ми, така че съвсем скоро ще бъда един щастлив и доволен женен. Горкият Салвадор. Ако стопанката ти знаеше, че умираш, защото ти липсва обичта й, щеше да се върне веднага. Тя е толкова мила и добра, че дори едно животно умира от мъка по нея. Къде си, Касандра? Ранду е предявил правата си върху нея. Но тя заслужава по-нежна, по-деликатна любов. Как е? Все така. Не помръдва. Не иска да се изправи. Зле е. Горкото животинче. Толкова силно и жизнено, но лека по лека си отива. Да,
Дори инжекциите, които му сложи докторът, не помогнаха. Мислиш ли, че трябва да повикаме друг ветеринар? Не, не, няма смисъл, дон Марселино. Той има нужда само от чудо. Касандра да се върне. А това няма да се случи. Може да ми се смееш, но ми е толкова мъчно. Сякаш е човешко същество. Как ще ви се смея, дон Марселино? Аз изпитвам същото. Салвадор, помниш ли Касандра? Тя е тук. Върна се, Салвадор. Салвадор, стани. Касандра е тук. Салвадор. Ела. Номерът ни започва. Ела, да вървим. Мъчно ми е да го оставя, да умре сам. После ще дойдеш да го видиш. Ще се редуваме. Но представлението трябва да продължи. Хайде, ела, имаме работа. Побързай. Чакат ни. Хайде. Баща ми дойде една вечер. Почука на вратата и видях как идва към мен. Спря до стола и ме погледна. Усмихна се и каза: колко си пораснала, Лилия Роса. Вече си и жена. И си красива. Много красива. Подаде ми ръка, аз се изправих и тръгнах. Прегърна ме. Целуна ме. Повика мама. Прегърна я. И каза, че не ни е забравил. Че не е престанал да ни обича. Заминал е далеч, за да спечели пари и да ни заведе да живеем в една голяма къща. С двор, пълен с цветя. И за да ни купим много хубави неща. Аз го гледах и виждах, че в очите му има топлина и е красив. Все още е красив. Разбирах, че всичко, което казва, всичко е истина. Смеех се и мама също се смееше. Излязохме заедно. Вървяхме по улицата. Тримата. Заедно. Казахме на всички, че татко се е върнал завинаги. Лилия Роса, да те премести ли в леглото? Не, мамо. Миличка, виждам, че спиш. Седни за малко. Късно е вече. Разкажи ми за татко. Защо никога не ми говориш за него? Защо, скъпа? Той ни забрави. Защо мислиш така? Защото замина и не се върна повече. Може би ще се върне. Може би. Ще почука на вратата. Ти ще му отвориш, ще влезе, ще застане пред мен, ще ме погледне усмихнато и ще ми каже: колко си пораснала, Лилия Роса! Колко си красива! Може би. Я виж ти кой е тук. Добър вечер. Заповядай, как си? Добре. Госпожо, извинете, че идвам по това време, но знам, че вие си лягате късно. Не, не се безпокой. Ако зависеш от мен, вече щях да съм заспала, но тази госпожица не желая да се отдели от прозореца. Заповядай, искаш ли кафе? Ако не ви безпокоя, може. Не, нищо подобно. Хайде, върви при нея. Благодаря. Отново съм тук. Седни.
Още си тъжен. Откъде знаеш? Защото дойде. Странно е. Би трябвало аз да идвам да те размивам. А не да те занимавам с проблемите си. Няма нищо. Утехата утешава. Да. Веднъж и аз си помислих така. Първата вечер, когато дойдох, помниш ли? Дойдох облечен като палячо, за да развеселя едно болно момиче. Не съм забравила. Помня и деня, когато дойде с приятелите си. А циганката? Върна ли се? Не. Не знаем нищо за нея. А слонът ти е много болен. Мисля, че ще умре. О, моля те. Не го позволявай. Излекувайте го. Не можем да направим нищо. Тъжен е. Не иска да живее. Той е животно. Но Касандра го обичаше много. И той беше толкова кротък и послушен с нея. Излязох оттам, защото ми беше много мъчно. Марселин остана да го пази. Аз излязох да се поразходя и докато се усетя, бях тук. Как може да седиш толкова време пред прозореца без да правиш нищо? Не ти ли е скучно? Аз правя нещо. Какво? Сънувам. Сънуваш? Съвсем будна. Но никой не го знае. Само ти. Какво сънуваш? Всичко, което не мога да имам. Разкажи ми. Сънувам полето. Цирка. Обичта на баща ми. Сънувам, че мога да вървя. Че наистина мога да вървя. Сънувам също, че имам крила. Излитам през прозореца. Летя. Летя. И виждам света долу. Съвсем малък. Затова не ме интересува, че седя на този стол. И краката ми са неподвижни. Това не ми пречи. Аз правя каквото искам. Мога да тичам, да скачам. Мога да правя всичко в съня си. Може ли някой път да те придружи в съня ти? Да. Ще те взема със себе си. Но това е тайна. Нашата тайна. Ще бъде тайна, Лилия Роса. Виж, обещавам. Не мога да участвам днес. Не мога. Ще кажа на собственика да ме извини и да ме прости. Ще му поискам разрешение. Но коя съм аз? Коя съм аз, че да го правя? Една марионетка, която се движи, когато дърпат конците. Колко болка, колко човешки трагедии има под шатрата на цирка. Но представлението трябва да продължи. Никога не може да спре. Никога. Никога. Хората, които плащат, идват да се забавляват. И трябва да ги веселим. Защо съм се родила в цирка? Защо съм циганка робиня на законите на расата, а не свободна жена, господарка на живота си, която може да живее като останалите? Да си има дом, да обича,
когото пожелая. Защо трябва да стоя тук? Защо след като душата ми е толкова далеч? Толкова далеч? Да ви помогна ли? Пожар! Шатрата гори! Шатрата гори! Пожар! Пожар! Бягайте, пожар! Пожар! Гледахте 28-и епизод от серийния филм «Касандра». Ролите звучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сръчеджиев Съра, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Стефан Дучев, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Hechiceros, enturbian el destino.